В момент съм вече в самия дворец на Ботаническа градина град Балчик. За втори път идвам. Не е нищо особено. Керамика Некропола Аполония. Гардероб за разба от спалнята на кралица Мария от мек, карпатски чам, съчетани от различни стилове. Мадонна ди Турчелло. Шкаф, който се е намирал в работния кабинет на кралицата, изработен от карпатски чам с облицовка от фурнир на вратите. Колоните му са от масивно орехово дърво, като вплитат в себе си стиловете класицизъм, готика и източни орнаменти.